Времето, в което Мариян Димитров провежда своя традиционен дълготраен излет на язовир Йовковци, дойде. И ето, че в първата половина на месец март го намираме на брега на любимият водоем. Заедно с приятели организират този близо едноседмичен престой, който се наслаждават както на времето прекарано сред природата, така и практикуване на хобито. Залагат на няколко метода на ловене. На риболов с буй за сом, дънни въдици за бяла риба с тръф от дребни червеноперки и по-едри оклеи. А междувременно, за да набавят необходимото количество стръп, ловят и на директна въдица. Като цяло се получава един разнообразен и интересен излет и от към начини, и от към видове. И така, приятели, ето че днесния ден така отмина. Това, което предвидихме за да свършим, го направихме. Началото е дадено на този така дълготраен излет на прекрасния ни езовир Йовковци. Успяхме да разпънем буйовете, намерихме подходящи места за тях. Също така с частични успехи успяхме да завъртим и червеноперка и оклеи, дребната рибка, дребните червеноперки и оклеи за хищника за бялата риба, поедрите за буйовете. Успяхме да хванем и 10 поедрички риби, които заложихме за буйовете. Имаме и за резерв. Така че днешния ден, може да кажем, че е бил успешен. Бая се потрудихме, тъй като на два стана, дребни рибки, буйове, разпъване, но така или иначе справихме се добре. Оставаме с нашия риболов тук, особено дребната риба, предполагам, че вечер ще е доста по-активна, тъй като сутринта беше по-активна като цяло. Така че това е за днес от тук, от язовир Йовковци. Естествено, че очаквайте така доста голяма поредица, да се надяваме, че има точно за какво да се виждаме, точно за какво да обясняваме, дано да дойдат най-хубавите риби, сомовете, съответно и йовковските каракуди, но това предстои да видим.